В началото на миналата година Kia официално представи новото си попълнение в SUV гамата Borrego. У нас то се предлага под името Mojave. За съжаление, не успяхме да получим от носителите на марката автомобил за тест и за това ще ви запознаем накратко с кадрите, изпратени от завода. Kia Borrego има изчистен дизайн и стил на визия, предназначен за хора с динамичен начин на живот. Моделът е оборудван с първия за компанията V8 двигател, което го определя като най-мощния автомобил в гамата на марката. Дизайнът на Kia Borrego е заимстван от концепцията Mesa, показана за първи път на автосалона в Детройт през 2005-та и значително надхвърля размерите на модела Sorento. Kia Borrego, който е построен върху уникална платформа с напълно независимо предно и задно окачване, има изключителни офроуд характеристики и забележително пътно поведение. С 18 соловите лети джанти, ярките стопове, внушителната радиаторна решетка и скосения преден капак, Kia Borrego излъчва сигурност. Автомобилът има 3 реда седалки, на които могат да седнат 7 човека. Просторният интериор е вследствие на големите габаритни размери. Дължина 4 метра 88 см, широчина 1,92 и между 8 и 2,90. Kia Borrego е оборудван с CD Changer за 6 диска и аудиосистема Infinity, с сателитно радио и мощност 600 Вт, която има изводи за USB и iPod. Автомобилът има високо ниво на сигурност и безопасност. Серено се монтират предни и странични въздушни възглавници, въздушни завеси за 3 реда седалки, дискови спирачки на 4-те колела, системи ABS, EBD, спирачен асистент, ESP, Traction Control и други. Бензиновият V8 е с обем 4,6 литра, 342 конски сили максимална мощност и 438 Нм максимален въртящ момент. Скоростната кутия е 6-степенна автоматична. Разходът на гориво е от 11,8 до 15,7 на 100.